Началото е много назад във времето поставено. Много от нещата съм ги събирал още като дете. Медни съдове, стари вещи, пръстилки, дрехи. Някои от тях съм ги събирал още от детската си възраст, така че началото е трудно официално да се каже кога и как. Аз поставям началото с оборудването на една битова стая в къщата ни от родителите на жена ми, които първи ранжираха стари вещи, предмети, които те имаха запазени и носи. И аз съм го казвал и в други интервюта, че просто аз доразвих и тази идея в по-голям мащаб и по-сериозно. Нещата съм ги намирал предимно в антикварни магазини, в интернет. Близки, приятели, родолюбци са ми дарявали много неща. Друга част закупувам естествено със собствени средства. От кои фолклорни области са представени експонати тук? Като че ли от Тракия са основа на нещата? Не, има от Тракия, има от Северна България, има от има международни, има една от Беларус, има една от Германия, от Баден-Баден, изпратена от дъщеря ми. Така че не са само от Тракия, но тая тракийската област е голяма и знаете, че е много по-области, така че те са много по-разнообразни нашите тракийски. Сбирката е изложена в дома ми, така че никой не съм върнал, който иска да я види. Винаги добре е дошъл. Амбициите са да опазим повече носи, да дадем живот на повече забравени от нас вещи и предмети и да им дадем нов живот и да ги видят повече хора, да разберат, че българина всъщност е един носител на много прогресивно мислене. И умее да пази. И умее да съхранява и да пази миналото си.